А как повече да харесваш? А ти как се харесваш? Не знам, аз съм била всякаква. Последните 13-14 години съм била всякаква. Ама съм изчервена. Тя тази е неутрална. И сега, понеже ми е ясно, че ти си не станала такава драстична. Ти па нищо не каза с една дума. Ти па че вчера сме. Вчера не знам. 30 минути днеска час, всеки път като нормален. Министър ли пристига? Чакаме ли? Как министър идват и ти разбравят, че ти там блъскат и са прави. Кажи да е, хочи. Турски министър, ама кой министър? Не е Смолгетия министър. Тогава Край на седмица, да ние грешим за такова. за какво?